Знаеш ли, че твой глас може да промени живота ти, защото си потомък на Орфей, защото мистерията живее в теб от деня на твоето раждане и тази мистерия може да те превърне в кралица. Кралицата в теб. Аз съм Дими Йорданова, психолог, психотерапевт и вокален коуч или треньор на гласа. Създадах иновативния метод DIL за трансформация и анализ на вокалните емоции. Помагам на хора като теб от цял свят, говорейки български и италиански, които искат да променят живота си, които искат да бъдат по-добре разбрани, да бъдат по-харизматични и да постигат своите цели с лекота. Очаквам те на 27 ноември от 20 часа българско време в откритият интелект клуб на Супер Джамп, за да открием заедно гласът на кралицата в мен.